Ситуацията в момента в България относно пешеходния и велосипедния транспорт не е критична, но все пак има напрегнати моменти. Ако искаш да се качиш на колело от утре, имам няколко съвета за теб. Хубаво е да не карате плътно до спрелите коли, защото винаги има шанс някой шофьор да отвори рязко вратата си, без да погледне в огледалото за задно странично виждане и така вие да се ударите в самата врата и да пострадате сериозно. Тъй като велосипедистите карат бързо, не е хубаво бавно движещи се хора да ходят по велоалеята. Съответното важи и за хората с ролери и скейтборди. Ако смятате, че можете да карате над 15 км в час, заповядайте на алеята, но иначе е опасно. Хубаво е да караме по-посока на движението, за да не изненадаме останалите участници в движението, защото иначе глобата ни е в кърпа бързо, макар и от отвъдното. Когато пътят е опасен, може да карате и по тротуара, но все пак се пазете пешеходците, това е тяхното място. Това да се виждате на пътя е много важно и ние препоръчваме винаги да сте в ярки дрехи и цветове, които ги няма като цяло в природата, за да се виждате от по-далеч. Светоотразителите навсякъде по колелото, дори и по дрехите, са доста задължителни при тъмните часове на деня и нощта. За да си вържете колелото, изберете предимно видимо и населено място и при самото връзване да не е просто само рамката, ами да се хване и задната гума, така че да не ви откраднат примерно гумите. Също е важно да запомним къде сме паркирали колелото и после да не го търсиме между уличките. Това са едни от основните съвети, които мога да ви дам и които ще ви запазят на пътя, независимо къде се намирате и в коя държава. Надявам се, че съм ви помогнал и също така се надявам утре да се видим на пътя и да покараме заедно. Продължаваме да си говорим за велосипедите. Смяташ ли, че големите градове, например София, е град, който крие риск за здравето и за живота на велосипедистите? Съвсем реално е това. И всъщност точно в тази насока трябва да се концентрират усилия, да се обособяват алеи по някакъв начин. Въпреки че аз до така степен съм свикнал да си карам в града. Малко рисковано, нали? Имало случаи, когато съм бил така на ръба, някакви прехвърляния през капаци и така нататък. Но това си е, нали, С какви препятствия се сблъскваш лично ти всеки ден? Аз трасето до работа, да кажем. Така съм си го подбрал, че да е максимално приятно. Тоест, част от него е в Борисовата градина, след което някакви алтернативни улички си намирам, които да са по-спокойни, без трафик и така нататък. Така че то си е въпрос на проучване. И мисля, че и до навик. Това в един момент ти си тренираш чувството да се пазиш, да внимаваш, трябва да имаш предпазни средства, естествено, за да караш. Не е безопасно, обаче... Добре, ти самия каска носиш ли? Каска не винаги. Признавам си, особено лятото е малко горещо, но трябва задължително. Това си е рисковано нещо, но си мисля, че не това нещо спира хората от карането на колело, а по-скоро основният проблем е, че автомобила в България все още се възприема като статус, признак за някакъв статус. Тоест ти ако си купил кола и си имаш къща, значи си постигнал почти всичко. Слизането
връщането и към това е колелото все едно, немислимо. слизаш назад и това не могат да го променят още хората, защото на Запад точно тези тенденции на успокояване, на връщане към човешки начини за придвижване. Аз примерно съм забрал какво е задръстване, какво е градски транспорт. Не съм се возил сигурно в градски транспорт от месеци. Добре, според тебе колко години се движиме назад в отношението си към велосипедите? То не е, че се движим всички в пакет по някакъв начин. Има хора, които си следват тенденциите, чувстват го. Това е най-вече някакво чувство за град, за придвижване, То не трябва да се подценява и социалния момент, че ти като караш колело, си много по-директно сред средата, в която се движиш. Виждаш хора, особено ако караш с други велосипедисти, получават се едни такива съвсем различни преживявания. Докато ти като се капсулираш в твоята кола, ти се едно даваш игнор на всички останали. Както като влезеш в един мол, ти получаваш някаква капсулирана градска среда, обаче тя е изкуствена. И всъщност има някаква така тенденция, която е към капсулиране, не само в България. А това дали се движиме назад или напред спрямо европейците или там, които и да е, не трябва да го възприемем като някакъв комплекс или че трябва нещо да наваксваме, просто трябва да се спреме малко, да си кажем, чекайте сега тези модели не са топ, което трябва да следваме и да се слушаме, да видим това, което наистина ни доставя удоволствие. Защото те не са толкова сложни. Това ми е мисълта на мен, че и карането на колело, и ходенето пеша, и въобще придвижването не е толкова... Все пак София не е град с някакви огромни разстояния. Да, София има страхотен потенциал да стане много, много приятен град. Марто, благодаря ти за гостуването. И аз ти благодаря. Преди да тръгнеш от тук, искам да гледаш с нас едно видео. Има едно място, приблизително няколко хиляди километра тук, където карането на колело не е само личен избор или знак на протест, то е официална държавна политика. Велосипедите могат да бъдат алтернатива на автомобилите, особено когато и бизнесът инвестира в това. Компании в Белгия, Холандия и други европейски страни плащат допълнително възнаграждение на служителите си, ако идват на работа с колело. Правителствата на тези държави подкрепят социално отговорната политика на компаниите, като освобождават тези пари от данъци. Целта е както грижата за околната среда, така и грижата за здравето на работниците. Повече велосипеди по улиците означава по-малко автомобили, по-свободно придвижване и по-лесно паркиране. В Дания, например, статистиката е красноречива. В страната има над 18 милиона велосипеда, като сред тях има и такива, които се задвижват с електричество. Единственият проблем, свързан с използването на електрически велосипеди, е грешната представа, че се ползват преди всичко от възрастни хора. За да преодолеят този имидж, в Дания разработват специални модели с модерен младежки дизайн. Дори в Словения търсят начин да решат проблемите с опазването на околната среда и намаляване на трафика в градовете чрез използването на повече велосипеди. Новата мода в придвижването в Любляна е рента-байк. Ако сте жител или гост на града и нямате автомобил, не харесвате градския транспорт, не искате да ползвате такси и умеете да карате колело, имате още една възможност да стигнете от точка А до точка Б. 300 велосипеда под наем се движат по улиците на Любляна. Можете да ги вземете от 28 велоспирки на територията на града. Цената е 1 евро на час.